Панорамният поглед върху развитието на киното обикновенно се спира върху самите художествени факти, върху техния отзвук сред широката публика и малко обръща внимание на едни подробности, които на пръв поглед изглеждат незначителни. Подробности, които са свързани с развитието на технологията. А както знаете, киното се ражда като техническо изобретение и технологиите са тези, които движат прогреса на филмовото изкуство, обновяването на изразните средства, навлизането в едни нови художествени територии. Българското кино премина през абсолютно всички етапи в развитието на съвременните технологии. От черно-бялата технология към цветния филм, от широкия екран към стереозвука, към всички онези технически приспособления, които придаваха на филмовото зрелище автентичност, по-голяма близост с живота. Но през 80-те години се случи нещо, което беше истинска революция в областта на кинотехниката. Тази революция свързваме с навлизането на дигиталните технологии. Първоначално това беше видеото, онова изобретение, което изведнъж превърна киното от масов феномен в нещо, което може да се гледа в домашни условия, в тесен кръг от хора. Нещо, което като че ли лиши киното от чара на неговата многолюдност, от съпреживяването на множество хора в филмовата зала. Обаче в същото време видеото внесе един нов нюанс в отношението на киното към обикновения зрител. Ако през 60-те и 70-те години в нашата страна е имало някъде около 3270 киносалона, то появата на видеото, и особено на домашното видео от втората половина на 80-те години, рязко съкрати количеството на тези зали, просто защото хората започнаха да гледат филми в съвършено друга обстановка. Това промени и начина на разпространение на филми. Допреди само няколко години монополист в това беше едно държавно предприятие, което купуваше, продаваше и разпространяваше филми по свое усмотрение, независимо, че се полагаха грижи за разнообразяване и обогатяване на репертуара, все пак филмовия репертуар, текущия филмов репертуар в никакъв случай не можеше да постигне многообразието и пъстротата на това, което наричаме съвременен кинематографичен процес. Видеото като че ли разтвори едни особени двери, през които нахлуха произведения, които до този момент се смятаха за непълноценни като в художествено отношение. Появиха се произведения на масовото изкуство, които започнаха по свой начин да влияят върху формирането на масовия киновкус. Всичко това накара ръководството на кинематографията да се замисли върху бъдещето на българското кино и любопитното е, че още тогава, през средата на 80-те години, беше взето едно, бих казал, мъдро решение. Беше създадена една специална организационна структура, която носеше името Българско видео. Под това, така да се каже, банално заглавие се криеше един сложен комплекс от производствени мощности, разпространителски мощности и в същото време развитието на една идея, която по-късно щеше да даде своите богати плодове. Става дума за насърчаване на производството на филми вече не по традиционния лентов път, а с помощта на дигиталните технологии. Това в много значителна степен улесни процеса на производство на филми, демократизира го и даде възможност на вече едно ново поколение да опита своите възможности в тази плоскост. Другото любопитно нещо е, че широкият масови екран се отвори към произведенията на световното кино, в резултат на което в края на 80-те години пак в София беше организирано едно събитие, което по-късно се превърна в традиция. Това беше световната панорама, която даде възможности на софийската публика да се запознае с отбрани произведения на световното кино, които до този момент трудно имаха достъп до масов екран. Благодарение на това огромната армия кинолюбители успя да се запознае с маркови произведения на американското, на японското, на европейското кино. Това в значителна степен
вдигна масовия киновкус и позволи за в бъдеще да се надгражда. Нещо, което в наши дни наблюдаваме в еволюцията на тази световна кинопанорама, в нещото, което в наши дни е познато като киномания. Една особена форма на разпространение на филми, която търси допир с обикновения масов зрител на произведенията на световното кино, които в момента са актуални. Всичко това внесе една допълнителна динамика в кинематографичния живот и тласна самото развитие на българското кино в нови посоки. Защото дигиталните технологии откриваха възможности за друг тип кинематографично изразяване и вече няколко поколения режисьори започнаха да се съобразяват с тези особености. И разбира се, това в много голяма степен доведе до повишаване на художественото равнище на българското кино. Сега, когато правим рекапитулация на целия процес, спокойно можем да кажем, че 80-те години бяха едно наистина плодотворно десетилетие, в което имаше големи художествени победи. Имаше произведения, които останаха в съкровищницата на съвременната българска култура. В този смисъл българското кино се беше устремило към едни нови, по-високи върхове, когато настъпиха едни промени, които свързваме с рязката смяна на политическата обстановка в нашата страна след 1989 година. Промяната на политическия курс в много голяма степен беше удар върху развитието на българското кино, защото с един замах беше зачерпната неговата многогодишна история. Бяха разтурени институции, които дълги години създаваха онова, което наричаме класика на българското кино. И българското кино тръгна по нови пътища, неизследвани пътища, с всичките рискове, разбира се, с всичките поражения и, разбира се, с надеждата, че през следващите десетилетия българският филм отново ще се върне към висините, които бяха завоювани през 70-те и 80-те години на миналия век.